Ето корона 1,39. Значи ето тук орехи, ядки. Колко грама са? 200 грама. 1,99. Мед на намаление. Ушчи, да ви кажа честно, добре изглежда меда. За 2 евро. Разбирате ли? Мед за 2 евро. Вземам си, защото това е полезно. Ето да ви покажа малко цени тук на сухи мезета там, как му се вика, не знам. Ще се вземем от ето шпик. 2,89. Ето на 250 грама. И се струва да ви кажа малко, после не ми хареса. Дали е нормално да е тъй жълто. Мисля, че не е нормално. 38 пише. Дали е нормално, хора, не знам. Ето и Филаделфията, която в България е 4 евро. Ето, без намаление. Оригинална цена.